Казвам се Вера Захариева и съм председател на Йога клуб Вяра, секретар на Българска федерация по йога и практикуващ йога от 19 години. Занимавам се с йога, преподавам йога на хора от всякакви възрасти, на хора, които имат нужда да променят себе си, на хора, които имат нужда да погледнат света през различен поглед. Всеки може да практикува йога, нужно е само желание, търпение и съвсем малки условия. Една удобна постелка, като начало пособия, които ще ви помогнат да разтягате по-добре, да раздвижвате гръбнака по-удобно и с течение на времето, когато огъвкавите гръбнака и засилите мускулатурата и наставите, постепенно пособите ще отпаднат и вие ще направите асана, физическата поза, удобна и стабилна за вас. Всеки може да практикува йога, може и вкъщи да практикувате йога. Целта на всеки практикуващ е да достигне до себе си. Разбира се, това най-лесно става в група с учител, но бихте могли вкъщи да опитвате определени упражнения, без да насилвате тялото си, без да си вредите, без да стимулирате прекалено много една или друга мускулна група. Практикувайки йога, вие ще започнете да се променяте. Ще започнете да осъзнавате тялото си и от какво има нужда. Най-естествените неща, от които има тялото ви, когато започнете практика в йога, е естествената, здравословна, чиста, енергийна храна. Плодове, зеленчуци, покълнали семена, ядки, подправки. Това са храните, които ще доведат до състояние на лекота във вашата храносмилателна система. Ще изчистите токсините от организма си, ще подпомогнете по-бързото стабилизиране на тялото и на енергийно ниво. Защото всичките тези храни, които изброихме, са енергийни носители. Те ще дадат възможност на вашето енергийно тяло да се изчисти, енергийните ви пътища нади ще бъдат по-лесно проходими и всичките ви добри мисли, добри идеи и радостта от живота ще се върнат. Добре е храната, която приемат хората, които са решили да практикуват йога, да бъде здравословна, чиста и енергийна. Опитваме да изключим от менюто си бялата захар, бялото брашно, солта. Опитваме да изключим всички храни, които ни носят отрови, включително и местните продукти. Освен от гледна точка на здравето, в йога практикуващите не употребяват месо и местни продукти, защото не искат да навреждат на околните, т.е. на животните. Не искат да убиват и не искат този път, който са тръгнали по него, да бъде омърсен с нещо толкова неморално и нечисто. Затова е хубаво, когато започнете практиката си в йога, постепенно и бавно, разбира се, без да насилвате тялото, без да изпитвате стрес и да носите някаква негативност, да намалявате доколкото е възможно местните продукти. Това съвсем естествено ще дойде в тялото и в умът, когато виждате, че тялото се чувства много добре, когато се храни с пълноценна, здравословна вегетарианска храна. Основното в практикуването на йога е ненавреждането. Всичките упражнения, които ще правите занапред, трябва да ви носят само радост, доволство и мекота. Някои от показаните упражнения до тук няма да може да ги заемете от първия път. Ще ви бъде труден баланса в тях, ще ви бъде трудно задържането, но това не бива да ви обезкуражава. Това трябва да ви стимулира да погледнете на тялото си като към нещо, което трябва да подобрите, защото то е вашият храм, вашият дом. Упражненията в йога носят спокойствие, но вие трябва да достигнете до това спокойствие, когато бъдете търпеливи, целенасочени и практикувате всеки ден. Опитайте се, започвайки практиките в йога, да следвате пътя на упражненията, които показахме, за да може в началото да започнете с лека загрявка върху всички стави, да огъвкавите гръбнака в различните положения,
да раздвижите главата и рамените стави и чак след това да дойдете към упражненията, които носят повече сила на мускулите на краката, на мускулите на ръцете, на мускулите на гръбнака. Следвайте стъпките и винаги след като практикувате йога, почивайте. Шавасана или така наречената мъртва поза, която цели отпускане на физическото тяло, ще ви помогне всички мускули, стави и енергийни пътища, които сте активирали по време на вашата йога практика, да се освободят и да се отпуснат. Така, след практика, независимо колко трудна е била тя, няма да имате мускулна умора, няма да имате този ненужен мускулен стрес и ще се чувствате бодри и освежени. Идеята на всяка йога практика е едновременно с отпускане на физическото тяло да се отпусне и умът и душата. Неизменна част от йога практиката са и дихателните упражнения прана яма. При тях е добре да започнете с йога учител, защото те са високоенергийни, те са прочистващи практики в йога и ви трябва наблюдение от учител. Можете да пробвате дълбоко дишане в къщи, винаги в добре проветрена стая, на отворен прозорец. Температурата на въздуха не трябва да е под 10 градуса, когато вдишвате. Дишането се осъществява само чрез носа и ноздрите и колкото е по-бавно и безшумно, толкова по-пълноценно и здравословно ще бъде за вас. Преподаването на йога започна в моя живот през 1996 година, когато завърших след дипломна квалификация към Българска йога федерация и НСА с един от най-великите йога учители и в момента Веселин Лучански. Много от учителите, които съм посещавала по време на моята 19 годишна практика, са дали на мен като цялост, тяло, ум, душа, възприятия, много знания и мъдрост, които аз опитвам всеки ден да развивам, да градя и да вървя напред. Йога практиката ми дава не само физическо здраве, не само мускулен тонус, не само добро здравословно състояние, но ми дава и пътя към душата. Това, което целим в йога практиката е да успокоим душата, да намерим пътя на доволството, на различаването, на търпението, на любовта и състраданието. Духовният път в йога е висшият път в йога. Това става само след дълбоко израстване, вътрешно трансформацията, която вие също ще минете през нея, благодарение на упражненията в физическото тяло, дихателните практики, концентрацията върху определен обект, отдръпването на сетивата, когато практикувате мъртва поза или шавасана, т.е. отпускате тялото си, ще ви доведе до това духовно откритие, което сте вие всъщност сами, който всъщност е и моя път и на всички практикуващи йога.